Ако не искаш това да си ти, докато вдигаш една бутилка да се контузиш, супер възможно е дори да вдигаш 230 кг на мъртва тяга. Повечето хора правят една грешка, която и коства не само няколко месеца извън фитнеса заради контузия, ами наистина цял живот с супер много хронични проблеми и дори сега да си на 20 или 30 и да не го осъзнаваш, когато станеш над 40, ще платиш цената и ще имаш супер много болешки. Просто не знам как ще довършиш своя живот на тази шибана планета. Знаеш какво спира повечето хора да тренират? Не е мързел, не е нямане на време, най-често е контузия. Колкото и мотивация да имаш, един ден се чувстваш малко по-силен, отидеш в фитнеса или на тренировки по каквото и да е. Правиш най-добрата тренировка в живота си и изведнъж чуваш едно изпукване, едно издърпване, една остра болка и следващите седмици, дори месец, може и години. Целият прогрес и всичко се връща назад и почваш почти от нулата. Истината е обаче, че повечето контузии не стават случайно, не е на случайен принцип. Това нещо се подготвя седмици наред. Контузията започва да се заформя даже още месец преди това. Сега ще обясня защо, какво се случва, можеш да го избегнеш и ако вече си контузен, като мен миналата седмица, какво да направиш. Защо се контузваме? Повечето хора си мислят, че това едно грешно навеждане или движение е причината да се контузят. Истината обаче е, че точно това е малката капка, която кара тази чаша да прелее и контузията, както казах преди малко, се е заформила много преди това. Тялото обикновено те предупреждава, усещаш леко дърпане или болка тук-таме, странен дискомфорт, нямане на сила, чувстваш се супер скован, но какво си казваш, това ще мине. Това е причината да продължиш с микротравми да тренираш, докато не стане голямата беля. Другото нещо е егото. Егото е най-големия виновник, всички сме го правили, аз включително, когато си във фитнеса и правиш с, например, 80 кг, видиш някой да прави с 100, естествено, че ще сложиш ти 100. Не защото си подготвен, а защото искаш да се докажеш пред другите. Искаш да си най-силен, примерно, от твоите приятели. Егото ти казва, покажи колко си мощен, покажи колко тежести могат да вдигнеш. Но на твоето его не му пука за твоите стави и че утре мога да не мога да си дигнеш, ще да кажеш друго, ама ръката. Къде беше? На курс. Това С за благозвучие ли го слагаш? Не, за множествено число. Причина номер 2 е лоша техника. Ако раменете не се движат в правилната посока и коленете се сгъват на където трябва, не се очудвай. Всяко едно такова повторение е малък удар по твоите стави. И след хиляди такива грешни повторения следва фаталното. Причина номер 3 е липсата на възстановяване и тук много хора това нещо не го приемат на сериозно, но ти не ставаш по-силен докато тренираш, ставаш по-силен след почивката и възстановяването след тренировката, за да могат да станат тези адаптации. Така че докато спиш, докато ядеш, в смисъл не мога да тренираш всеки ден тежко, да спиш по 5 часа, да ядеш каквото намериш и в същото време да очакваш тялото да не те предаде. Мускулите, сухожилията и ставите се възстановяват по време на почивка. Така че тя е супер важна. Причина номер 4 най-често става с анаболни стероиди, но когато правиш прекалено бърз прогрес, примерно миналата седмица си дигал 80 кг, тази седмица дигаш 100 кг, мускулите може да са готови, адаптациите да, но сухожилията да не са. Затова, примерно, може да се чувстваш много силен, пък да се контузиш. Мускула се възстановява по-бързо от ставите и сухожилията, а пък ако си на химия, това е още по-бързо. Така че увеличавай разумно и не прави големи скокове в прогреса. Особено за сметка на техниката. Причина номер 5 е игнориране на болката и подобни симптоми. Най-добре е да отидеш на преглед, но има разлика между парене, умора и напомпване. Ако е истинска болка, остра болка, пробождане, щракане с болка, изтърпване, хронична тъпа болка, тялото ти не те прави по-слаб, а се опитва просто да те предпази. Също загрявката, която много хора казват, че нямат време за нея, не е нужно да е половин час, може да е само 5-10 минути и няколко вработващи серии правят огромна разлика. А трябва да се използва колан. Колана не ти оправя техниката, ако си опитен с него, може да имаш по-добър брейсинг, но пък в същото време пък дигаш повече килограми заради него. Само защото всички го носят не означава, че ти трябва. Тренирал съм много пъти с и без колан. Това е само инструмент, не е магия. И сега, какво да направиш веднага след контузия? Първо спри упражнението и най-големите контузии стават, когато човек си каже, ще направя още една серия. Оцени своето положение. Можеш ли да движиш тази става, има ли отток, има ли деформация, силна слабост или изтръпване. Ако да, най-добре отиди на лекар. Всички знаем обаче, че едва ли ще го направиш, докато не стане прекалено сериозно. Ако болката е лека, просто дай на тялото време за възстановяване, пак се движи, но не го претоварвай прекалено много. Ако болката не намалява или дори се усилва и пречи на твоят живот, наистина е добре да бъдеш прегледан. Най-честите контузии са на рамото, лакътя и кръста, както на китката и коляното. И всички имат едно общо нещо, което е натрупването, за което говорих, а не от това повторение, което те контузва. Стотици неправилни движения без възстановяване. Контузията става, когато
мускулите стават не са готови за натоварването, което правиш. Можем ли да избегнем всички контузии? Краткият отговор е не. Всеки един професионален спортист се контузва. Но можеш значително да намалиш шанса с правилна техника. Постепенно увеличаване на тежестта, достатъчно сън, добра храна, почивка, да слушаш тялото си, да помниш, че не си безсмъртен и че истинската сила не е тази днес, а силата да си в това добро състояние утре, други ден, а не днес да дигнеш 500 кг и след това да си с инвалидна количка, примерно. Това ти е фаята да казваш преди бях здрав. Обаче, еди, какво си ещо си. Между другото, никога не съм се контузвал сериозно. Имал съм някакви леки контузии, някакви леки сетвания, но винаги са отшумявали след ден, два, три. Наистина да чукна на дограмата, нямам сериозни контузии. Аз съм правил големи глупости и съм дигал много тежки килограми. Наистина много тежки килограми. Като например 130 и кусур килограма от лежанка на 17 години. Вау. Трябва да се грижиш за тялото си, защото трябва да ти служи до живот, а не само за тази тренировка, която сега ще направиш. Аз лично се контузих миналата седмица, правих тренировка за крака, усещах се много отпаднал, защото бях тренирал 9 дни поред без почивен ден. Усещах се супер много уморен, ама си викам, аре, нали, толкова време съм скипвал, сега всеки ден ще тренирам много яко. И какво стана? Направих тренировката, нямаше никакъв проблем. Наведох се така да си фана пръстите на краката, фанах се за глезените и се издърпах и само чух едно от кръста. Запазих спокойствие, започнах леко да се движа. Усетих, че леко ме боли, като съм наведен напред, иначе така настрани и назад нямах никакъв проблем. Докато се прибирах, не ме болеше, пребрах се, адски много ме болеше, след 5 минути ме болеше по-малко. На другия ден то ми нямаше нищо, то ме болеше и сега мисля, че съм почти напълно окей. Така че, да. В това видео давам много яка информация за колан, а в това другото говоря как когато правиш едно също упражнение, шанса да се контузиш е много по-голям. Защото когато правиш едно също упражнение без никаква промяна, удръж една и съща става под един същи ъгъл и стават overuse injuries, където просто мога да го гледаш този клип и си готов. Wow.